Thank you.
Скъпи гости, искам да ви представя танцов клуб Лазърка. Ежеседмичните си курсове за начинаещи и напреднали, танцов клуб Лазърка е централен форум за приятелите на българския фолклор в Мюнхен. Изучават се популярни хора и танци от всички региони на България, като се акцентира и на характерните особености на различните фолклорни области. Обръщането към корените ни е предпоставка за запазване на българската идентичност и култура. Следва един специален поздрав от малките лазърки за вас. Der Tanzclub bietet jede Woche mehrere Kurse für Einsteiger und Fortgeschrittene an und ist somit das zentrale Forum der Freunde des bulgarischen Folklore in München. Unterrichtet werden populäre Tänze aus allen Regionen Bulgariens, wobei der Fokus auf die Besonderheiten der zahlreichen Folkloregebiete liegt. Die Rückbesinnung auf unsere Wurzeln ist die Voraussetzung für den Erhalt der bulgarischen Kultur und Identität. Es folgt ein spezieller Gruß von den Tanzgruppen für Sie.
Сан-Бия, или ние сме си ние, казват баварците. Провинцията с една от най-колоритните култури и разностранни общества в Германия. От 25 години Мюнхен е дом на ансамбъл Лазарка и както ние допринасяме за неговата цялост, така и той ни дава сила и вдъхновение. Следващото изпълнение е баварски танц.
чудесни песни и прекрасното представяне на българската култура в предишния танц. Нека се върнем отново в България, но нека изберем един по-интересен път на там. Нека се спуснем по поречието на Дунава. Nach dieser wunderschönen Vorstellung der bayerischen Kultur und den bezaubernden Liedern des Chors kehren wir nun zurück nach Bulgarien. Lassen Sie uns einen spannenderen Weg dorthin wählen. Wir reisen nun die Donau.